Първо искам да благодаря на всички, които присъстват на днешния отчет, който смятам, че е важен, защото това не е моя личен отчет, това е отчета на кмета на Стара Загора, който представлява общината, целият екип, който работи по всичко, което се случва в град Стара Загора. Защо е важен този отчет? Той е важен, защото всички старозагорци, когато са се явили на избори през 2015 година, са гласували своето доверие за изпълнението на определена програма и са възложили това доверие на екипа, с който работим, да осъществи всички тези задачи, които сме си поставили заедно. Затова е важно и ние от своя страна като екип да представим пред вас какво е свършено и докъде сме достигнали в своя път по изпълнение на тези задачи. Затова благодарности към вас. Уважавам на първо място гражданите на Стара Загора, защото те са най-важни в целия този процес, който правим. Освен, че те имат права и задължения, разбира се, те са и данъкоплатци, затова ние им дължим този отчет за какво отиват парите на гражданите в Стара Загора. И така бих искал да започна в началото, разбира се, с финансовата политика на общината. Знаете, че от години аз специално заложих на приемствеността и на това в общината да има стриктен контрол върху финансите, който е възложен на госпожа Цанка Ганева като един опитен финансист, която нееднократно получава награди от Националното сдружение на общините, като тези награди са за постигнати много добри резултати в финансовата политика. Или най-общо казано, ние гледаме да правим така, че общината да не влиза в задължения и да изпълнява достатъчно добре своята програма с наличните ресурси. В същото време искам да ви обърна внимание на факта, темата е много актуална и в днешните дни на протести, че община Стара Загора не е вдигала данъците от 2012 година. Тогава имаме последно едно увеличение на такса смет, която остана пак с най-ниски граници в големите градове от България. Но защо ви го казвам това? Защото днес и предходния ден изразих едно свое мнение в медиите и веднага виждам как лавина тръгнаха да атакуват това мое мнение, което е свързано с старите автомобили или не точно с старите автомобили, а по-скоро с замърсяването, което идва от определени автомобили. И понеже считам, че сме демократична държава и аз считам, че имам право на свое мнение, аз изразих това мнение и казах, че който замърсява повече въздуха и атмосферата, би трябвало да плаща и по-висок данък. Не съм го казал, за да влияе на някого или да му променя мнението, но аз изповядвам тези принципи, че във всяко едно задължение, във всеки един данък, трябва да има заложена философия, смисъл и дух. В този данък смятам, че и с оглед на проблемите, които има България с най-замърсения въздух в Европа, излезе проучване преди месеци, ако си спомняте, за това, че българските градове имат проблеми. Ако директора на РИОСВ е тук в залата, може да обясни накратко откъде идва основно замърсяването в българските градове. Замърсяването идва от твърдото гориво, с което се отопляват една голяма част от гражданите, и на второ място от автомобилния трафик, който така се увеличава доста през годините назад във времето. Ако погледнем броя на автомобили, тук има представители и на дирекцията на полицията, те знаят в КАТ какво е непрекъснато, колко стари автомобили се регистрират всяка година и с това се увеличава непрекъснато техния брой. България след още няколко години ще има много по-сериозни проблеми и с качеството на въздуха, и с автомобилния трафик, и с паркирането, с замърсяването. Така че
това е един дебат, който трябва да се води в обществото и политиката по това да опазим държавата си зависи от всички нас. Така че ще помоля всички, които са против, нека да изказват своето мнение културно, както го правя аз, както културно отварям дебата по темата и считам, че всички ние сме отговорни към живота, който водим. А не само да имаме изисквания и претенции. Ако обществото смята, че трябва данъка да остане такъв и остане такъв, нека знае какви са заплахите от това. И когато следващите години някой дойде да протестира защо е замърсен въздуха, да знае каква е причината. Така че ние не настояваме на всяка цена нещо да се приеме или да сме запънали краката на всяка цена, но предупреждаваме, казваме, предлагаме и нека хората да разсъждават по тази тема. Толкова по това отворих просто една скоба, за да разберете, че всичко, което ние се опитваме да правим, следва някаква логика. Не е целта в това да се съберат някакви приходи в бюджета, защото ви казах, че ние от 2012 година не сме вдигали данъци. Ако сме искали да натоварим хората, отдавна Общинския съвет щеше да е влезнало предложение да се вдигне данък сгради, такса смет или пък някои от другите данъци. Такова нещо виждате, че не е направено. Това е за информация на всички във Фейсбук, които в момента творят по темата. От 2012 година в Стара Загора данъците не са вдигани. Сега продължаваме нататък. Виждате, че странно, но се правят всяка година повече неща, без да се вдигат данъците, а в същото време минималната работна заплата нарасна доста през последните години. Тук е кмета на Казанлък, виждам, други кметове също. Нека те да ви кажат как се отразява това върху бюджета на всяка една община. Всички, които са назначени в чистотата, в обслужването, са на минимални работни заплати. В момента, в който се вдигне минималната работна заплата, за общината разходите стават по-големи. И тук идва въпроса как се оправим ние. Ще ви кажа. С по-голяма ефективност. Тук са на обществени поръчки, на началниците, заместник-кмета по строителство, екипа на общината. Нека да ви кажат как с едни прозрачни и отворени обществени поръчки ние успяхме да свалим цените на много от услугите, които общината ползва. Ще ви припомня при професор Танчев колко плащахме за сметоподдържане, защото много хора забравят. Плащахме, господин Николов, 7 милиона и половина на година. В момента на фирмата, в момента плащаме по 6 милиона и половина. Това е по 1 милион всяка година спестени. За два мандата са 8 години и са 8 милиона спестени. За гражданите на Стара Загора да отидат за нещо друго. С процедурата за асфалтиране, която проведохме по цена, за да може да се здобием с по-добра стойност, ние успяхме да намалим сериозно и асфалтирането. Господин Калоянов после може да вземе думата и да ви каже. И аз съм готов да направим съпоставка с големите градове в страната, да видите колко плаща Стара Загора и колко плащат останалите градове. Но тук не искам да правя паралел с някой кмет, може да ми се разсърди друг, но аз смея да твърдя, че при нас са едни от най-ниските цени. На тротуарите по същия начин. На уличното осветление, фактурите, които пристигаха по времето на професор Танчев, бяха по близо 60 000 лева, които ги намалихме с 30%, което означава всеки месец пестим от това. Да не говорим за мерките за енергийна ефективност, които внедрихме и благодарение на тях плащаме по-малко и за улично осветление. Така че когато излиза някой и казва, ма те искат да събират повече, за да могат да крадат повече. Защото това е модерно в днешно време. Всеки да излиза и да казва, вижте ги там управниците, те се събрали да крадат. И аз ви питам, щеше ли да се направи толкова с по-малко ресурс, с който разполагаме ние,
заради по-високата минимална работна заплата, заради инфлацията, която е в много от услугите. Когато горивата се качват, те се качват и за общината, и ние също плащаме по-високи стойности. И в същото време се прави повече в разходната част всяка година, защото не са само еврофондовете, с които ние работим. Ние се стремим да бъдем все по-ефективна община и аз съм готов да споря с всеки и нека да дойдат с доказателства, да кажат къде общината е сгрешила в своята политика и ако имаме такива грешки, да ги поправим. Но аз гарантирам, че злонамереност няма. Това, което ние се стремим да правим, е да обновим града на една наистина по-ефективна и по-оптимална стойност. Що се отнася до, до състоянието на общината финансовото, виждате, че Standard & Poor's, която е международна рейтингова агенция, не е Старозагорска, за да е платена или купена, не случайно говоря така, защото просто времената са такива, че човек трябва да се оправдава с всяко едно свое действие, което прави, потвърди дългосрочния кредитен рейтинг на община Стара Загора на тройно B-. Госпожа Ганева, ако е тук, да ви каже при професор Танчев колко беше рейтинга на общината. Биби, което колко ниво надолу е? Едно ниво надолу. Сега се вдигна кредитния рейтинг на общината и в доклада пише, че следващото вдигане на кредитния рейтинг на общината може да стане само с вдигането на кредитния рейтинг на държавата. Защото ние сме скачени съдове все пак и няма как ние да избягаме от общата рамка. Ще продължа напред с една от така опорните точки, която винаги се представят за община Стара Загора. Че в общината няма инвестиции, че бизнеса изостава. Не знам дали господин Шосев е тук от клуба на работодателя и КРИП. Да, по-късно ще му дам думата, за да разкаже той за старозагорския бизнес и защо имаме основание да се гордеем именно с българския старозагорски бизнес. Защото благодарение на тях безработицата в Стара Загора е 2,6%, което е рекордно ниско. И в същото време населението на Стара Загора през последните години почти не се е променило. Защото по официалните статистики дори има съвсем малък така отлив, мисля, че 1000 човека. Говорим за период от 10 години. Което означава, че нивото на хората се запазва, безработицата пада, което означава, че заетостта се увеличава. Това е логиката на нещата. Но въпреки това, това, което ние направихме е да определим една истинска индустриална зона на Стара Загора, която да бъде в близост до границите на града, тя си е направо в границите на града, която да има градски транспорт, която да има комуникации, инфраструктура, вода, ток, канализация, всички необходими ресурси, за да се привлече бизнес там. Не само, че определихме терените и в момента вече и ПУП-а е готов на тази зона, ние успяхме да привлечем и държавно финансиране в размер на 3,5 милиона за изграждане на самата инфраструктура. Защото повечето индустриални зони в България страдат от това, че те нямат готова инфраструктура. Тоест, идва един бизнес, решава да инвестира, но той тепърва трябва да започва да гради всичко. В тази зона ние ще имаме всичко изградено предварително, за да могат хората, като влязат вътре, директно да започнат да изграждат своите мощности. Ще искам по-късно и директора на зоната да вземе набързо с 2-3 думи да ви каже думата, колко инвеститори са заявили интерес към тази зона и да каже защо тя е важна за нашия град. Защото в нея ще се отворят работни места, ще има заетост, ще има повече ефект за града, ще плащат данъци тези хора също и ще има по-висок бюджет за общината. Продължаваме нататък. Знаете, че основната част от инвестициите в града са от европейски фондове.
И това не е изненада за никой. Благодарение на тази помощ, много български градове успяха да се обновят. Стара Загора също не прави изключение, кое обаче е специфичното. Да изберем добрите, хубавите проекти за Стара Загора от една страна. Това го направихме в тясно партньорство с Камарата на архитектите. Смятам, че успяхме да се получим от наши грешки назад във времето, да заработим много по-добре с Камарата и да определим кои са наистина важните проекти за града. Когато хората питат защо сте избрали това, ние имаме отговор. А Язмото е емблематичен за Стара Загора обект, който считаме, че имаше нужда да бъде обновен. Понесохме много критики в самото строителство, тъй като това си е емблема за Стара Загора и когато се беше разровено всичко, хората така не можеха да си го представят в крайна сметка какво ще стане накрая и как ще изглежда. Аз смятам, че с това, което се получава и крайния ефект, който ще бъде, считам, че поне голямата част от старозагорци ще бъдат удовлетворени. Проектът е на немалка стойност, виждате 7 милиона лева, но и обема на работа е доста сериозен. Асфалтови настилки, тротуари, пренареждане на камъни, виждате облицовки, озеленяване, детски площадки, фонтаните да бъдат възстановени, зелени площи, нови, всичко това изисква ресурс и отново е било по избран изпълнителя по най-ниска цена. Ако е можело да се направи за по-малко пари, щеше да дойде някой и да предложи по-малко. Това е за тези, които казват, че ремонтът струва повече, по-малко, отколкото е реализиран. Имаше конкуренция с 6-7 фирми, спечели тази, която беше с най-добрата цена. Продължаваме нататък към следващия проект, който е моста или който така силно разбуни духовете в Стара Загора. Този проект е много конфликтен, защото затворихме, може да се каже, почти цялото движение в града за неговото изпълнение, направи се обходен маршрут и създаде много неудобство за гражданите. Но сами виждате какви ще бъдат удобствата, когато се реализира. Първо, моста ще бъде с 4 ленти на движение. Другото, което ще има там, е велоалея, по която ще минава, по моста. Ще има нормални тротуари, защото преди това нямаше нормални тротуари, по които да се придвижват хората и считам, че моста беше опасен. Ако един пешеходец, както се вървеше преди, и част от автомобилите, знаете, че катастрофираха много често по този мост, беше и беше ударен пешеходец, общината щеше отново да е виновна. Нито има предпазни съоръжения, нито има нормално придвижване. Сега в момента се изграждат тези 4 ленти, тротуари, правят се 2 кръгови движения по Славянска, които се виждат много добре на слайда. Това ще улесни хората, които се включват от моста надолу към Славянска, значително. Ще става много по-така лишено от конфликти и по-безопасно и по-красиво ще бъде като цяло това движение. Много хора казват с какво това ще облекчи трафика. С това, което обясних вече, ще облекчи трафика, но не само това. Ще бъде изградена допълнителна лента по Патриарх Евтимий, която в момента се изгражда, по която да се завие надясно към улица Христо Ботев и по този начин при болница Тракия, говорим. И така ще отбием движението за надясно в една отделна лента от досегашната. В момента имаше 2 ленти за движение направо, но поради това, че надясно има много пешеходци, които пресичат улицата и се създаваше задръстване и колите не могат да се изнесат. С тази нова лента движението ще се изнася много по-лесно и с това ще облекчим, смятам, трафика. А ако за бъдеще пък се направят проекти за кръгови движения нагоре, това ще бъде още по-добро решение. Но всичко се прави по-етапно. Няма как наведнъж да се направят неща, които не са реализирани в Стара Загора от много години. Преминаваме към центъра на Стара Загора, който доста се забави наистина ремонта.
причините за това са и обективни, и субективни. Обективните причини са намерените гробове, които трябваше да бъдат проучени. Няколко месеца ние бяхме спрени от паметници на културата, не можеше да се работи по този обект. Отделно от това, тук и господин Румен Райков на ВИК дружеството, той знае, че първо трябваше да пуснем тях да работят преди строителя, те да приключат всички участъци, даже последния участък го приключиха преди седмица. И трябваше да сменят тръбите, там има проблеми с... Вие може да се представите и той може да разкаже по-късно какви проблеми с ВИК сектора има в Стара Загора, които са от много назад, от времето и сега, просто за да се направи всичко както трябва, се изисква време. Това са отклонения, има неща, които и те не знаят, че съществуват като сградни отклонения, може би и стари водопроводи. И когато се разрови, чак тогава се вижда, подземната работа е нещо такова. Отделно, така и самия строител срещна много трудности в това да намери читави работници, да намери бригади, които могат да редят добре гранита, защото е по-специфично. Но считам, че до края на годината ще приключим с този обект. Ако до 20 декември строителя не завърши, започва да текат санкции всеки ден и ние няма да правим компромиси с това, нито с качеството, нито с срока, нито с качеството. Ако на 20 декември не са готови, ще трябва да платят своите санкции към общината. Проекта е на млади проектанти, старозагорци. Много хора казват, защо редят гранит там, защо не го направиха по друг начин. Вижте, в този вид услуга винаги някой казва, ма защо е така, защо не е иначе. Сигурно, ако беше с плочки, някой щеше да каже, вижте, другите си направиха с гранит центъра, вие го направихте с плочки. Въобще, в това отношение всеки дава съвети и акъл, как да се направи. Но тук има представители на гилдията, те също могат да обяснят защо се прави с гранит и защо по този начин. И аз харесвам този проект и считам, че той е за доброто на града. Нито старата улица, която беше затворена с две табели от двете страни, отиваше на град като Стара Загора. Даже много селски общини има, които имаха хубави центрове и площади, а Стара Загора е една затворена улица от двете страни. И когато хората казват, защо правите този площад, ето за това. Заради това, че Стара Загора е един от хубавите градове в България, той заслужава хубав център, хубава пешеходна зона, която да бъде направена по европейски облик. И считам, че това ще бъде именно такава зона. Продължаваме с санирането. Една програма, която беше силно атакувана, но аз считам, че в крайна сметка тя е една успешна програма, защото виждате разликата между един саниран блок и разликата между старите блокове, които са в Стара Загора. Първо, естетически изглежда много по-добре. Второ, енергийната ефективност е на много по-високо ниво на един саниран блок и се плащат много по-малки разходи. И другото, което е, че разбира се, и строителите имаха своята работа покрай целия този процес. И сигурно някъде може и да не е станало по най-качествения начин. Ние сме се стараели винаги да контролираме строителите, да ги връщаме, когато трябва да доработват нещо. И в санирането имахме доста такива случаи на фирми, които не се изпълняват коректно задълженията, но на никой не сме простили в крайна сметка и сме изисквали от тях да оправят такива проблеми, когато е имало. Продължаваме с продължението на парк Артилерийски. Възложихме го преди няколко седмици. Там предстои да премине улица Христо Ботев през парка на практика. Първо знаете, че ще започна малко от по-рано, точно поради причината, че винаги обвиняват общината, че е направил или нещо нередно, или че хората вътре мислят за себе си само. Аз искам да ви кажа, че още преди години назад във времето, преди ние да успеем да вземем този терен и да го превърнем в парк, още северната част, имаше много идеи за застрояване на жилищен квартал там. Ние не подехме това,
и не направихме така, че там да е поредната застроена площ Стара Загора, а взехме едно политическо решение, защото това си е политическо решение, да се направи паркова територия. Изградихме в северната част такава паркова територия, сега продължението на Христо Ботев ще мине през нея и в южната част останалите 40 декара, които преди това бяха оставени за строителство на жилища на военните, ние успяхме да убедим премиера, че няма смисъл там да се превръща в поредния жилищен квартал, а е добре да остане за града, за общо ползване. И взехме и тези 40 декара, не сме ги взели за себе си, те са за града. И на тяхно място ще построим това, което виждате в момента. Там предстои да бъде изграден храм, който заедно с митрополита се надявам, че ще придвижим съвсем скоро. Ще има скейт парк, днес заседавахме по тази тема, дори за да бъде определен окончателно проекта, защото преди имаше подобие на скейт парк зад пощата, знаете, че го развалихме, за да не се нарани някой. И освен това вдигаха много шум и имаше оплакване от околните живущи. И в момента ще бъде изградена на тази територия, където няма да пречат на никой, нов скейт парк, който вече ще удовлетворява нуждите и по модерни изисквания. Постарали сме се да има максимално зелени площи, да има в проекта всичко така необходимо за един модерен парк, така че се надявам, че ще хареса на старозагорци резултата, който ще се получи до година. Продължаваме нататък с енергийната ефективност на образователната инфраструктура. Имаме обновление на професионалната гимназия по ветеринарна медицина, на езиковата гимназия, която беше довършена в една степен. Останаха някои неща да бъдат оправени окончателно. Мисля, че съвсем скоро предстои откриване на всичко, което беше извършено там като дейност. Търговската гимназия също беше реновирана. Иван Вазов в момента се реновира. Сол Железник, 9-то основно училище. Така че правят се доста неща за образованието, за да се подобри средата, в която децата учат. Продължаваме нататък с ремонтите, детските заведения, Звънче, Железник. И така считам, че сме се постарали да доста усилия да положим в тази посока и образованието наистина да бъде наш приоритет, а не само на книга, както много често се е случвало. Ето част от реновациите. Това е, разбира се, пак част от тези проекти. Това са на държавните училища, които предстоят. Къщата на Николай Лилиев по Красива България тази година ще бъде отремонтирана. Знаете, че това е един сериозен проблем от години. Литературна Стара Загора предстои да бъде обзаведена по един хубав проект на старозагорски проектанти. Улиците, които едновременно правихме заедно с ремонта на всичко останало. Руски, Отец Паисий, които имаха явна нужда да бъдат оправени. Тук искам да благодаря на Румен Райков, че те смениха водопроводите за собствена сметка, защото без тези смени ние нямаше да може да продължим с ремонта на улиците. И разбира се, транспорта, който е много важен и който считам, че ние, община Стара Загора, може да се гордеем с градския си транспорт, с новите автобуси, с новите тролеи. По старата оперативна програма, знаете, че извоювахме пари и за автобуси тогава, не беше предвидено. Много хора ни се смяха, подиграваха и хулиха 2012 година, когато прекратихме договора с частната фирма. Искам просто да го напомня, защото тогава казваха, вие сте луди, изгонихте градския транспорт, сега ще стане криза в Стара Загора. Ето я кризата, доведе нови автобуси и има вече общинска фирма, която е капитализирана. Тези автобуси си остават там и за разлика от други градове, при няколко дни, като бяхме заедно на една среща извън България с другите кметове, кмета на Русе пита за старите ни тролеи.
кмета на Враца, ме питат какво направихте старите си тролеи, за да може да ги купим от вас, че техните са по 30-40 годишни. Ето резултата какъв е в нашия град. Има телематика, ще има автоматична система за таксуване на пътниците, ще има камери, умни светофари. Това предстои. Господин Николов може да каже после няколко думи по тази тема. С полицията работи много добре. Направихме видеонаблюдение на входно-изходните точки на града. Ще продължим да разширяваме това видеонаблюдение на Язмото, на центъра, по парковете, така че да може да улесним и тяхната работа по така задържане на елементи, които са извън рамките на закона. Благоустрояването на руския пазар предстои. Имаме вече избран прекрасен проект. Знаете, че това е една язва за града ни. Едно място, което стои неогледно. Там ще направим улица с 4 ленти, Капитан Петкови вода. И разбира се, ще направим един модерен покрит пазар, какъвто вече отговаря на 21 век и на нашия град. Това предстои до година да търсим реализацията на този проект. Също така, летния театър. Борехме се толкова тази година да осъществим всички проекти едновременно, за да може, когато ги изпълним, вече да вмъкнем и допълнителните обекти, които имаме. Имаме одобрен идеен проект, готов, минал през Министерство на културата и паметници на културата, за летния театър, който също трябва да бъде обновен. Обновим ли го и него, вече затваряме в голяма степен работата си по целия парка Язмото с обектите, които са там. Тук е госпожа Жекова. Ще я помоля да стане, за да я видите всички. Не за нещо друго, а защото наистина са малко хората като нея в днешно време, които си даряват имуществото в центъра на Стара Загора, за да се направи нещо за общината, за децата и за бъдещите поколения. Това е един културен център, който ще бъде развит. Вече имаме проект, имаме обществена поръчка спечелена и през следващата година ще бъде обновена тази сграда и ще остане за хората, за разлика от много други, които приватизираха в годините и експлоатираха. Ето един човек, който подари на общината и ще се получи нещо хубаво за града. В синдикалния дом, залата, знаете в какво състояние е. Ние не можехме да я оставим така. Имаше много обвинения, че за спорта в Стара Загора се прави прекалено много, че се наливат страшно много средства, затова тази година, виждате, с приоритет културата. Това, което предстои да стане като обновление, ще бъде за целия град. Да си направим една хубава зала, в която да се събираме и да може да се извършват различни мероприятия. Продължаваме с зоопарка. Мисля, че е това. Да. Зоопарка, който трябва да бъде обновен, искаме да направим един амбициозен проект, който да бъде пример за всички в България и който да бъде най-добрия зоопарк в страната. Защо? Защото Радо Михайлов, мисля, че е тук директор на зоопарка. Нека да каже колко посещения, колко билетчета имат продадени през годината. Мисля, че 100 000 бяха продадени. Това са, виждате колко посещения. И ако ние направим един хубав проект и го реализираме вече в обновеното Язмо, с хубав летен театър, с този зоопарк, тези посещения могат да скочат на 300, 400, защо не е половин милион. Всички градове, които са около нас, нямат такива съоръжения, толкова хубави. И ние с това съоръжение може да
направим така, че да идват повече хора в града ни, да го посещават и да оставят парите си тук. Започна реконструкция на една тежка отсечка, Борово-Михайлово. Знаете, от години е в тежко състояние заради разбития път там и поетапно спазваме обещанието си да изградим този път както трябва. Ремонти по селата бяха направени доста, по различни кметства, улици, пътища. Озеленяването на Стара Загора считам, че се подобри. Николай Стоев, не знам дали е тук директор на озеленяване. Млад човек, който започна да работи много активно, да взема свежи, нови идеи и да направим нещо по-добро в града ни. В образованието имаше значими събития. Тук е господин Любенов, видях нашия математик, който благодарение на неговите усилия, виждате какви успехи постигнаха нашите млади математици. Успяха да завоюват много медали, за което ние ще го подкрепим, не само да осигурим техните пътувания, но искаме да направим един център за таланти. С госпожа Сотирова е говорено това. И в този център за таланти да могат там да се обучават именно такива деца, които имат способности. Искам да похваля Младежкия общински съвет, младите кметове, с които работим, защото заедно считам, че направихме много добри инициативи да съберем младите хора, мненията им, от какво имат нужда и смятам, че успяхме да изпълним една част от тях. Шкафчетата в училищата предстои да бъдат внедрени, така че за това също ще следим като наше обещание. Спортните събития бяха, считам, повече от на ниво. Госпожа Чакова работи изключително добре в екипа и считам, че благодарение на нейните усилия постигнахме и много постижения в областта на спорта. Пистата, която е закритата лекоатлетическа, се ремонтира и считам, че до края на годината ще бъде готова с саниране, с подмяна на самата настилка и ще можем да се надяваме на повече успехи за града ни. Искам да благодаря на операта, сега виждам директора, на театрите в Стара Загора, на кукления, на драматичния и на всички културни институти, които работят изключително силно в нашия град. Вижда се и дори специално към директора на операта, когато бяхме и с останалите кметове, те изразиха своето задоволство от различни форми на сътрудничество, които прави нашата опера с тях. Така че в културата наистина имаме много качествени хора, които работят в Стара Загора. Продължаваме с събитията от спорта. Патриотичните инициативи, които организираме, да се развее българското знаме за 3 март. Празника, който направихме на Самарското знаме. Молението за Стара Загора. Богородична стъпка, маскарадните игри, фоби. И много още събития, кинофестивал, който стана традиция в Стара Загора. Разбира се, бяха обновени и детските площадки. Тук искаме да обърнем специално внимание, че всичко, което изграждаме, е редно всички ние като граждани да го пазим, защото тази година сме похарчили доста пари да възстановим щети, които са нанесени от разрушения, от недобросъвестни граждани. Така че молбата ни там наистина е да повече възпитание и култура няма да е в излишък за хората. Искам да благодаря, разбира се, и на целия екип, на останалите заместник кметове, на господин Николов, на господин Калоянов, с които работим в много добро партньорство и винаги сме целяли това да спазим интереса на общината, да можем да удовлетворим колкото се може повече хора. Съзнаваме колко е трудна задачата да се угоди на всички и да можем да имаме 100% доволни граждани. Знам, че това няма как да стане,
Защото има различни причини, поради които някой няма да ни харесва. Може да са обективни, субективни. Извиняваме се на някой, ако сме обидили с работата си или по някакъв начин сме засегнали. Тук има много държавни институции, които искам да благодаря за съвместната ни работа. Полицията, разбира се, прокуратурата, съда, пожарната и РИОСВ, ВИК, РЕЗИ, въобще всички, с които имаме така допирни точки, защото смятам, че културно и в диалог сме се опитвали да решаваме проблемите на гражданите и не сме търсили никъде конфликт и противоречия. Искам да ви благодаря за вниманието. Няма да отнемам повече време, за да не става монолог. Бих искал да вземете вие думата, да кажете своето мнение, да дадете препоръки, да отправите насоки към нас, ако има такива. И разбира се, да просто да поговорим заедно за развитието на Стара Загора, такова каквото го виждат гражданите. Благодаря още веднъж за всичко.